Вие слушате Радио Веселушка. Като кръкне се наскачам и започва цирка. Плампам докато не звре агент във врата ми кирка. Речта ми няма спирка, за час правя стихосбирки. Всеки без глава обръща, сякаш чул от мене свирка. Чарли го надупчиха като френско сирене. Ако беше французин, щеше да се казва Шарл Кърк или Рене. Чарли го надупчиха като френско сирене. Толкова силно го удари, че изпрати го в казичене. Пушим този кръг пак, толкова оръжие би ни взело за Макс Так. Патронът цепна кръг и той падна като Насдак. Патронът цепна кръг и си пуснах малко мазна. Пуснах си да слушам, че грабма в нея пее милиони. Копеле махнете го и ще се кефят кръкилиони. Време за поема. Тази поема е направена в името на един американски подкастър и инфлуенсър, който наскоро беше убит. Той вдъхнови милиони хора да станат на краката си и да се борят срещу нечестивия свят. Грозно зловещо гарван грачи, за ръцето горещо с кръг крачи. От непцето с надежда патрон храчим, вратле се навежда и трупи влачим. Толкова оръжие би ни взело за Макс Так. Патронът цепна кръг и той падна като Насдак. Патронът цепна кръг и си пуснах малко мазна. Пушим този кръг пак, толкова оръжие би ни взело за Макс Так.